Здрасти хора, пак сме с приятеля ми Ники. И Тичайте, водите сте, отидете и ги гледайте. да, ако не сте ги гледали, Веднага тичайте. бягайте да ги гледате. Да, Защото не са за изпускане. да. И нека да започваме. Ще спати. За 3 часа ще се пацкаме, нека да започваме. Едно малко време тук, но при нас това ще бъде много. Да. И нека да започваме. И хора, вече мина 1 час и се паскаме. Нека да започваме втория част. И вече сме втори час, приятели. 2 час и половина. Вече мина. Нека да започнем в трети. И 3 част. Ох, едва дишаме вече. Хора, само заради вас го правим това. Ох. Yes. Ох, изпотени сме вече. Ето. Хора, само заради вас. Тук са потим и мрем на тази жега, само заради вас схема. Да. Ако не сте харесали видеото, Ох. моля ви се харесайте. Да, моля ви се. Ако не ви харесате, трябва да видите. Да. За тези, които искат да знаят как се казва канала, има един долу в описанието. Да. Едно отдолу на видеото описанието, как се казва канала. Той веднага ще го пуснете и да гледате всички видеа, да се абонирате за канала, защото ако сте харесали всички видеа, така може да такива готини видеа. Само Да. заради вас ще подписвате на нас. Да. През летото ще правим какви повече видеа на ден. Да. Само заради вас. И чао, приятели, до нови срещи. Чао!